Вие сте с на фокус. Ракети разрушиха пътищата му, той ги оправи за денонощие. И не. Това не е фейк нюс, а самата реалност. Руският кмет на един от най-големите украински градове даде ексклузивно интервю пред Николай Беремлийски. Вижте. Аз съм в списъците за разстрел на Соловьов. Господин Филатов, през последните дни една снимка обиколи света. Как успяхте да възстановите пораженията в Днипро буквално за една нощ? Да, я вам скажу, для меня это... За мен беше много изненадващо, че ситуацията получи такъв голям отзвук в целия свят. Дори обърнах внимание, че много българи са препубликували снимките във Фейсбук и именно българската аудитория реагира най-активно. Затова искам да благодаря за оценката на нашия труд. Радвам се, че българите са впечатлени от резултатите ни. Ще ви кажа защо успяхме да се справим толкова бързо. Просто мобилизирахме всички служби по поддръжката, което беше много сложна задача. Все пак не ставаше дума просто за една дупка на пътя. Имаше много поражения по отношение на комуникациите. Трябваше цяла нощ да преместваме тръбите под земята. Много разрушения имаше наоколо. Не само пътната настилка, а и пътните знаци и дърветата. Имаше изгорели превозни средства на обществения транспорт. Но ние го направихме, защото трябва да даваме пример и да показваме на целия свят, че сме единни и че никога няма да се предадем. Колко хора работеха по възстановяването? Ну, работала реально десятки люди. Работиха десетки хора, защото това бяха различни служби. Там бяха от градското ВИК, градското енергоснабдяване, пътните строители, имаше и частни компании, беше и общинското предприятие, което обслужва световарите. Затова може да се каже, че за възстановяването работиха десетки хора. Всички общински служители. Какво ще кажете на всички, които твърдят, че тази снимка е фалшификат? Това е смешно. Как мога да фалшифицирам снимка в милионен град? Улица Калинова е една от основните транспортни магистрали и ние не можехме да си позволим тя да е затворена заради тези бомбени ями. Транспортът трябва да се движи. Руснаците, които с десетилетия не могат да въведат ред в страната си, много се очудват, като видят такова нещо. Затова ще наричат фалшификации очевидни неща. Те извършват геноцид, а ни обвиняват нас, че 8 години сме били обстрелвали Донбас. А самият вие къде бяхте, когато ракетите удариха града? Когато ракетите ударят? Когато ракетите бият по града, аз съм в града. Трябва да знаете, че от началото на войната за всичките тези 8 месеца дори нито веднъж не съм ходил до столицата. Длъжен съм да съм тук. Това е моя град. Аз тук съм роден, тук са погребани моите родители. Градът чувството е страшно, когато реват сирените. Невъзможно е да се свикне с това. Има и система за оповестяване на Министерството на извънредните ситуации и съответните програми в телефоните. Имаме и система за оповестяване, когато, например, шофьорите подават сигнали с клаксоните, ако не се чуват сигнали за въздушна тревога. Кремъл твърди, че ракетите не падат върху гражданска инфраструктура. Има обаче сведения за удар върху автосервис, за който се твърди, че е ремонтирал автомобили на батальон Азов. Действително ли се стреля наред? Но така и есть, смотрите. Те лъжат. При това цинично. В началото създадоха една колосална машина на лъжата, съвсем по Оруел. Подобна колосална лъжа и просто от световен мащаб не е имало още от времето на Гьобелс. И после те сами повярваха в тази лъжа. Затова, когато казвате, че са бомбардирали автосервис, ще ви отвърна, че в Украина, сигурно както и в България, има десетки хиляди автосервизи, където се ремонтират автомобили. Естествено, у нас предприемачите оказват помощ на армията и във всеки сервис някой ремонтира някакви пикапи или се сменят гумите на автомобили. Я скажу, съзуваме това. Въобще, Азов беше превърнат в някакво страшилище, което се размахва из целия свят. Видите ли, нацистки батальон. И веднага забравят да обяснят на вътрешната си аудитория защо срещу колаборациониста Медведчук размениха всички ръководители на Азов, които непосредствено преди това обвиняваха, че били нацисти и военнопрестъпници. Представете си, тези хора половин година разказваха, че Азов били престъпници, фашисти, убийци, после взимат цялото военно ръководство на Азов и го разменят за един човек, който е кум на Путин. Те два пъти удариха с ракети Искандер по Троицкия пазар. А на следващия ден писаха, че бомбардирали сградата на службата за безопасност на Украина, където били загинали 60 наемници. А аз вървя покрай бомбардирания пазар и разбирам, че това е някакъв
сюрреализъм. Откъде постъпва финансирането на града, особено за такива екстремни ремонти след бомбардировки? Днипро е много богат град. Това е промишлената столица на Украйна. Още повече, че сега правителството ни забрани изцяло извършването на дейности, свързани с ново строителство и ремонти. Фактически всички пари в градския бюджет отиват за аварийни дейности, за възстановяване след бомбардировките и за изплащане на заплати. Ние имахме огромни планове. Смятахме да строим нов парк, нови болници, нов център за социална защита. Ние правехме всичко много добре, красиво, качествено. Имахме голямо бъдеще, но това бъдеще беше разрушено. Какво мислите за атаката над Кримския мост? Руснаците намесиха и България в нея. Мне очень тяжело комментировать. Мисля, че в историята с мнимата българска следа също има елемент на пропаганда. Русия цял живот използва в пропагандата си наратива, че българите са братушки, ние сме ви спасили и прочие. Мисля, че това постоянно се поддържаше и сигурно сега не им е много приятно да виждат принципната позиция на българския народ по отношение на тази война. Затова мисля, че българската следа е включена тук най-вече за да бъдат компрометирани българите. И отново за вътрешната аудитория. Да се покаже, че сме обградени от врагове. Освен, че се противопоставяте на Путин, вие също критикувате и украинския президент Володимир Зеленски. Защо? Мога да ви кажа, че преди войната имахме определени политически противоречия, но сега, ситуацията на война, тези противоречия сме ги преодолели. Единственото, което предизвиква опасения в мен, е това ние в резултат на войната да не се превърнем във втора Русия. Тоест, ние воюваме не за да имаме вожд, не воюваме за авторитарен режим, ние воюваме за свобода и демокрация. Вие сте руснак. Родителите ви са руснаци. Как успявате да устоите на руското влияние? Съществува право на теорията и право на кръвта. Независимо от това кой си ти. Руснак, украинец, азербайджанец, арменец, евреин, татарин, българи живеят при нас. Ние всички сме политически украинци. Това е политическа нация, обединена от единни ценности, разбирате ли? Затова тук няма значение кой си ти по рождение, кой си ти според правото на кръвта. Има значение за какви идеи се бориш и около какви ценности се обединяваш. Руснаците наричали ли са ви национален предател? Разбира се, аз съм в списъците за разстрел на Соловьов. Срещу мен Следствения комитет на Руската федерация е завела наказателно дело. Същото важи и за Следствения комитет на Беларус. Аз съм в всички санкционни списъци на Руската федерация. За тях аз съм предател още от 2014 година, когато спряхме така наречения проект Новорусия. Отправени ли са заплахи лично към вас? Страхувате ли се за живота на близките си? Ще ви отговоря така. Вече се изморих да се страхувам. Естествено, имаше заплахи и в месенджер, и по телефона, но аз се изморих да се страхувам. Затова отдавна вече се движа с въоръжена охрана и ще им е доста проблематично да се докопат до мен. Нека само да опитат. Защо човек, който е учен, журналист, адвокат, бизнесмен, би станал кмет? Когато настъпи Майданът в Украйна, стана така, че подкрепих народния протест. Не защото бях някакъв особено активен човек. Просто когато полицията пребива деца и студенти, никой не може да наблюдава това равнодушно. Това застанах против Янукович и той ме изпрати в емиграция. Обадиха ми се добри хора и ми казаха, ако не заминеш бързо, утре ще те арестуват. А на следващия ден, след като Янукович беше свален, аз се завърнах. Но Русия нахлу в дома ни. Те започнаха да подстрекават сепаратистите, започнаха да внасят пари с сакове, да организират улични размирици. В един момент ние разбрахме, че ако не им дадем да се разберат, ще се превърнем във втори Донецк. Парламентарната асамблея на Съвета на Европа обяви режима в Москва за терористичен. НАТО реши да въоръжава Украйна с системи за ПВО. Как оценявате това? Това е политическа декларация, която не е свързана с никакви практически стъпки. Но е много важно, политически, медийно. Това е един вид първи звънец. Ако говорим за въоръжението, което ни предоставят нашите съюзници и страните партньори, абсолютно обективно ние прекрасно разбираме, че Украйна нямаше да устои без тяхна помощ. Но има един проблем. Тази помощ непрекъснато закъснява. И ние плащаме това закъснение с кръвта на най-добрите си хора. Знаете ли, има един хубав израз. От трима войници в Русия, двама са с присъди, а у нас двама са с висше образование. Тоест, у нас загива цветът на нацията. Българският президент Румен Радев не подписа декларацията за присъединяване на Украйна към НАТО. Той твърди, че трябва да има мирно регулиране на отношенията между Киев и Москва. Възможно ли е това?
Но пусть те български... Нека българските политици, които говорят такива неща, да подарят, например, Велико Търново на Русия. Или Пловдив. Просто е така, да ги подарят. Или, например, Шипка. Моят прапрадядо, впрочем, е загинал край Шипка. Това уж е някакво място на руската слава. Ами хайде руснаците там да си сложат своя триколор и да си направят Руска сепаратистка република. Докъдето се е докопал руският свят, той смята, че това е негово. Исторически, ментално или езиково. Ако Русия окупира Украина, тя в пъти ще увеличи потенциала си. После ще завземе Грузия, после ще завземе Молдова и рано или късно ще стигне и до България. Как си представяте финалът на това интервю? Я бих хотел обратиться к... Когато един ден застанем пред страшния съд, на всеки от нас ще бъде зададен въпросът. А на чия страна беше ти? На доброто или на злото? Затова бих помолил тези, които сега ни слушат, да изберат страната на доброто. Част от тези, които сега ни слушат, е и посланикът на България в Съединените американски щати, Георги Панайотов. Той е на пряката ни линия в момента. Добре дошъл.